Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Решението на Общинският оперативен щаб в Петрич за допълнителни мерки заради увеличения брой на заразени с COVID-19 преустанови мачовете и на Общинският футболен клуб Беласица. Петричани пропуснаха официални срещи първо с Вихрен Сандански, после с Надежда Доброславци. Паузата не ни се отразява добре. Знаете, всеки спортист очаква мачовете да има и нашия отбор по същия начин. Така че тия две седмици, където нямахме официални мачове, по принцип хубаво е от друга гледна точка, че имахме контузени футболисти, където леко по леко се връщат към нормалния тренировъчния процес. И така, надявам се вече тази събота сега, където идва, да можем да влезем пак да играем официални мачове, защото без мачовете, само с тренировки, не става, особено такъв период, където има другите отбори, вече играят всяка седмица, поддържат игровия ритъм. Да, и надявам се това да не ни се отрази, както се казва, негативно. Ще видиме. Добре сме за момента, момчета тренират здраво. Имаме ли контузени или такива, които са поразени от коронавирус инфекция? Това го казах преди малко. Значи от игрова ситуация тази пауза не ни дойде добре, защото излизаме от един ритъм и официални мачи, където нямаме. От другата страна се връща Наско Димитров, където беше позитивен на коронавирус. Да, и той тренира пълноценно. Митко Стоев също, и той след контузията, която получи по-рано, и той вече така влиза на пълни обороти да тренира. Само е проблем с това. Крум Николов, още от матча с Ботевград, още така не е влезнал в пълен тренировъчния процес да прави, така че надявам се тия дни, може би вече от утре ще е на линия с други момчета. Другите са всички по принцип здрави, това е най-важно на линията и така. Някакви промени в основния състав ще правите ли, ако бъде отключено първенството сега за ОФК Беласица и излезем на терена в официален мач? Ще има. Принудителни ще има от тази гледна точка, че получихме и имаме картони. Да. Червен картон, имаме от последния матч. Имаме 5 натрупани картони също, което ще се отрази на игровия състав. Така че при всички положения ще има момчета, които ще влезнат да играят. Мисля, че добре тренирам и се надявам тия, където ще влезнат, да заместят с пълни сили, футболисти, които не са наказани. Без публика трудно ли ще се играе? Трудно е. Това е трудно. Знаете, моята философия за футбол е, че футболът се играе за публиката. И първите дни, още когато идох тук Петрич, идеята ми беше, колко може по-бързо да върнем публиката на стадионите. И този период, като върна лентата назад, виждам, че горе-долу се опитаме нещо да правим с отбора, що ми идва публика, и ни подкрепа. Сега обаче този матч трябва да се справим без публиката. Надявам се вече следващите матчове публиката пак да идва, да ни помага трудните моменти, да се радваме на победите. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.